Здравейте всички, аз съм The Ender Pro и вие гледате Minecraft как да направим. И сега в този епизод ще ви покажа как да вземем яйца на дракона, портал до края и портал до ада, купчетата на порталите. И сега първо за яйцата на дракон пишете GIF, своето име и 122, извинявам се, и колкото броя искате. Аз искам 5 броя. И ето ги. 5 броя яйца. Ето. Виждате, така. За портал до края пишете GIF, своето име, 119 и пак 5, например. 5 броя. Ето това изглежда като до ада, ама то всъщност е до края. Ето го. Така. За портал до ада пишете GIF, отново своето име, 95 и ето го. Портал. Само че така не става. Защо те не знам. Ето и така влизате в ада. С ето тези. Това са блоковичи. Ами, не знам, друго няма какво. Ето пак да повторя GIF, името и за яйцето на дракон 122 и колкото броя искате. За портала до края GIF, своето име и 119 и колкото броя искате. За портала до ада GIF, вашето име, там в играта 93 броя. И той е пускан задължително на креатив. Защото на режим на оцеляването са забранени тези заповеди. Аз те викам заповеди. И така, знам, това беше много кратък клип, но само да ви кажа, защото има някои, дето не ги знаят. И това беше всичко от мен. Аз съм The Ender Pro. Абонирайте се за мен и харесайте във Facebook страницата. И да, до скоро!